Здравейте! Днес ще ви покажем нашата възглавничка от 100% вълна Бево. Един 100% натурален продукт, идеален за бебето от раждането му до около 2 годинки и половина-3. Тя е много тънка на дебелина, като създава допълнителен уют на детето, без да създава височина и напрежение за вратлето му. Дизайнът е съобразен с нуждите на най-малките, създавайки един здравословен слой между бебето и матрака. Много широк и голям размер, за да вземе цялото пространство на бебешкото креватче, без да създава риск от преобръщане или прехлупване по време на сън. Пълнеж от 100% вълна. Ползите на вълната за децата са безкрайни. Антибактериална, антимикробна, не развива карий и плесен, хипоалергенна, мека, екологично чиста, еластична, дишаща, незадържаща миризми материя. Външната калъвка е изработена от 100% памук, перкал, 210 нишки, с даунпруф покритие, който не позволява излизане на влакна, изключително важно за възглавници за бебета и малки деца. Има различни приложения: възглавничка, подложка, топочино, подложка за гнездо, допълнителен слой върху матрака в бебешка количка или като допълнителен слой над всяка възглавница. Скъва се лесно, за да може да я носите с вас навсякъде, където пътувате. Така ще сте спокойни и вие, и бебето. Създадена за здравословни, уютни и спокойни сънища. На вас и вашето съкровище.